Здравейте! Казвам се Мария, за тези, които не ме познават. Живея и работя в Англия. Партнирам си с компания LR. Този месец искам да помогна на хората, които са от Англия, да опитат от продуктите на компанията с 40% намаление, като им направя един тест пакет, от който могат да опитат. Тест пакета включва 3 броя алоe вера, която стига за един месец. В случая аз съм избрала с вкус на праскова. Алоe вера подсилва имунната система, прочиства кръвоносната система от холестеролова плака. Този вкус помага за тези, които имат диабет тип 2, също така помага и за ослабване. Пробаланс, който съдържа 360 таблетки, той помага за алкално-киселинния баланс в нашия организъм, помага срещу умора, следствие от недостиг на минерали при неразположение. Пробиотика, който е ценен помощник за нашата чревна флора, той е комбинация от 12 различни бактериални щама, двойно капсулиращи, така че първо се разтваря едната се разтваря в дебелото черво, другата капсула се разтваря в тънкото черво. И кравешката коластра, която е много по-силна от човешката. Тя съдържа силни антитела, изцяло натурално готова имунна система. Помага за анемия, артрит, хронични болки, астма, колит, язва, хемороиди, хронична умора, грип, кашлица. Изобщо е имунна бомба. Възползвайте се от този промоционален пакет, който е тест пакет. Може да го опитате и да видите за един месец ефекта върху вашият организъм. Ако ви харесва, след това може да си набавите партньорски код. И така, приятели, промоцията е до края на месеца. Възползвайте се от тест пакета, който е само на 178,60. Това, което трябва да направите, е да се свържете с мен във Facebook, за да се поръчате и да ми дадете правилния си адрес.